Госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители в български и европейски парламент, уважаеми, високо уважаеми колеги, обръщам се към вас, членовете на Асоциацията на българските училища за граница по този начин, защото самия аз съм преподавател и по квалификация учител и съм бил учител. Като заместник-председател на Комисията по образование, като заместник-председател на ВМРО и член на парламентарните група за Обединените патриоти, искрено ви приветствам за поредната годишна конференция с този висок форум и ви уверявам, че в лицето на няма да прозвучи високо, на целия български парламент, вие имате изключително добри приятели и съмишленици. Казвам го с убеденост в това, защото едва ли има български народен представител, който да не отчита изключително важното значение на българските училища зад граница, на българските учители, които работят в тези институции, и да не си дава сметка колко е значимо това, което вие правите, а от тук и собственото задължение като народен представител да работи в полза на тази асоциация. Бих искал да, кажа няколко думи и за нашата подкрепа, реална. Преди две години ви донесох един малък сувенир, мисля, че така се изразих, 49 подписа на народните представители в предишното народно събрание в подкрепа на петицията до Европарламента. Днес трябва да кажа, че ние внесохме един законопроект, Закон за български език, в който отчетохме и приехме всички онези забележки и предложения, които преди доста дълго време доктор Кулов и вашата асоциация бяха направили към тогавашния проект. И ние сме записали ясно там ангажиментите на държавата за съхраняването и обучението на българските граждани, които живеят в чуждоезикова среда. Това са преди всичко нашите деца, които живеят зад граница, като една от основните цели на закона. В този закон ние сме предвидили и поставяме на дневен ред създаването на такъв институт, за който тук на няколко пъти се спомена. И се надявам се, дай Боже, мъдрост, консолидация и спокойствие в страната до година този законопроект да се превърне в закон, който да бъде един малък подарък от нас за вас. Използвам лапсуса на господин Харалампев, който излезе и спомена Министерството на отбраната, като заместник председател на ВМРО, ще разговарям с господин Каракачанов да видим какво пък може Министерството на отбраната да направи за асоциацията. И си мисля, че би могло да направим нещо, защото две глави мисля повече. Поздравявам ви с този форум, желаваме ви успех и нека си пожелаем да видим да се видиме все така добро настроение и защо не в един по-голям формат. На добър час!